Скъпи приятели, аз съм Мики Маус. Кажете, искате ли да влезете в къщата ми? Тогава, добре, да вървим. За малко да забравя. За да накараме клуба да се появи, трябва да кажем вълшебните думи. Миска, муска, Мики, Маус. Кажете с мен. Миска, муска, Мики Маус. Мики Маус, Мики Маус. Това съм аз. Мики Маус, Мики Маус. Вижте Мики Маус идва, заедно с приятели. Вижте Мики Маус идва. Проверка! Доналд! Дейзи! Тук, Гуфи! Тук! Плуто! Мини! тук. Мики! Точно тук. Вижте Мики